Здравейте хора, аз съм Памела, нещото видео ще снимам вечер, имам си вечер YouTube канал. Имам си 4 животни. Двете вечер не идват на нас, ама другите две са си от нас. Чакай. Тая е малка, са дурки. Хора, мънка е тъмно, както виждате, мънка пеят щурцета. Аз се взех, защото мъничко я е страх от мен. Сега ще служа да спи, защото ти се спи. Чао! Чакай, забравих и другото животно. Той спи. Добре, да не го притесна. Не спи. Имам си едно куче. Чакайте хора.